Здравейте! Ние вярваме, че всички деца заслужават да получат образование, защото образованието има сила да променя живота. То помага да прекъсваме цикъла на бедността и изпълва бъдещето с възможности. Ето тук е нашата роля. Може да изглеждаме меки, но работим упорито, за да могат повече деца да ходят на училище. Въпреки това не можем да се справим сами. Затова за всяка плюшена играчка, закупена между 9 ноември и 3 януари, Фондацията на IKEA дарява 1 евро в помощ на образователни проекти по цял свят. А IKEA България предоставя 2 лева под формата на обзавеждане, материали и играчки в подкрепа на центровете за ранно детско развитие, създадени от УНИЦЕФ в България. Така заедно помагаме на децата да получат образование и да имат равен шанс за бъдеще, изпълнено с възможности. Благодарим ви, че допринасяте за тази добра кауза, като закупувате плюшени играчки.